Така, започваме с прегледа по търговската стратегия Хаос и Бойкатор, първо ниво. Швейцарския франк, само така, протоколно ще го разгледаме, но първо да напишем датата 27.06.19. Съжалявам, и мене ме дразни, че е тук по американски стандарт, ама сега не ми се оправя. Хайде да видим тук нашите неща. При швейцарския франк протоколно тук сделка е трудно да се сключи, но който е сключил, нещо е взел. И сега имаме втора точка за нагоре. Хубави трендове напоследък. Така, но ние пишем при канадец. При канадец сме били тук. За продажба сделка е било трудно. Това е прекалено дълбоко е дошла тази трета точка. Няма нишки. Австралия. Добре се получило. Тук обаче също втора и трета точка са дошли трудно. Сега единия вариант е, ако така сте пуснали сделките. Това е най-добрият вариант. При него излизаме нали, и петата сделка на един голям плюс. Колко голям е ми към 100 пипса. Иначе, ето така да, нали, да сложите сделките, пак е окей. Аз ще ви сложа така, че нали, плюсът е по-малък. Който го записваме. Така. Тук имаме 40 пипса по 3. 40 по 3. Сега тук да кажем, че стоп е бил по-близо и айде не е още. Но 40 по 3 ще запишем и ще чакаме за следващия път. Стопа вече ще не е някъде. Ето тук. На нулата. Значи имаме 3 по 40. Следващото е йената. Йената сме били тук, сега сме тук. Нещата от тук са се получили някакси за надолу. Това е първа точка, това е втора, това е трета. И имаме 5 по 40 и с това приключваме. Другия вариант, който няма как да го направите, ето тук, в смисъл, може да го направите и така. Тогава ще имате 2 по 40 и другите сделки на 0, но 5 по 40 мисля, че е по-нормално, по-логично да стане работата. И после нещата са тръгнали за нагоре, като имаме първа и втора точка, но трета я нямаме. Ще чакаме да видим, евентуално тук ще дойде сега трета точка. Паунтиена. Паунтиена, тук сме имали сделки нагоре. Те са, да кажем, отворили. Може и да не са, да кажем, че са отворили. Стопа е на 40 пипса от тук надолу. Това значи 100 пипса. 100 пипса, ами точно 105 пипса. Нали? Стопа е ударен. След това дори и тук да не е хванат. Те тук ще е хванат. Значи имаме 100 пипса на минус по 5. Минус 5 по 100. Добре, после ще го обясня това, подсетете ме да не забравя. Еми, хайде сега ще го обясня. Основен момент е, тук много пъти казвам и затова съм ги групирал и така в различни цветове, именно за обемите, както и задава въпроса нашия колега. Обемите, може си ги нагласите вече, когато имате някаква история на сделките, ваша лична история, но първоначално хубаво да направите така. Златото една единица обем. Дали ще е един микролот, един минилот, един лот, 10 лота, 100 лота, нали? Единица обем. Обикновено минималното. Тези и тези двойка обем. 0,02 минимално, примерно, ще сложите. И тези ще ги сложите 4 пъти, 4 единици обем, 0,04. Това е един вариант, другия, ако изключите златото, тези ще ги сложите единица обема, а тези двете групи, кросовете, така наречените кросове, ще ги сложите с единица обем, а основните валутни двойки ще ги сложите с 2 единици обем. Тоест, ако това е 0,02,
както обикновено го правите на сделка, това ще е 0 цяло, т.е. обратно, това е 0,01, това ще е 0,01 на всяка сделка, т.е. 5 сделки по 0,01 на кросовете, а основните валутни единици с 0,02 на всяка сделка. Това е като за начало. Ако не разбирате нещо, това, което говоря, кросове, основни валутни двойки, обем, единици обем, ами, обадете ми се, за да ги обясним вече всеки индивидуално. Така, припално записахме минуса, този. След това тук надолу нямаме сделки, защото две причини. Първо, трета точка, която това е дошло много високо. Втората причина, 4 свещи, които не докосват алигатора. Точно 4 са. 1, 2, 3, 4. И сделките от тук, тая втора точка, отпадат. След това имаме нов пробив. Сделки от тук, втора и трета точка. Сега тук може би пак имаме минус. Чакайте да видим какво е станало. Тук той иска да обърне, обаче се не успява да обърне горкия. Паунтиена. Ето така. И тук сделки се отварят и тук трябва да бъде затворен. Ами, още не е отишъл на минус, защото, да кажем, 70, 40, 110, там отишъл. Еми, добре, още 110 на минус ще запишем. Въпреки, че тук, както и да е, 110 на минус. Добре, голяма загуба ще случи от тук, но трябва да има и такива. Минус 5 по 110. Трябва да има и такива случаи, не може само да печелим. Сега тук имаме първа точка, тук имаме втора точка, евентуално ще чакаме трета някъде да дойде. И това е. Ще минем на евроиена, но преди това ще гледаме ето този минус, който е особено голям от минус 1000. Не е имало отдавна такъв минус, така тук поне, така като попреглеждам сега и не виждам такъв голям минус. Даже и тук, ето тук е имало точно толкова, да е малко повече, но ето тук е имало като цяло всичките на минус 1000. Но иначе тук не виждам за седмица, която да даде ето тук минус 800. Нека се набиват мълчи минусите. Друго не виждам. Така, по-крупно. Добре, значи някакъв рекорд имаме в момента. Това е добре. Както казва Бил Уилямс, колкото по-дълго заспи алигатора, толкова по-голямо движение ще направи след това. Тук алигатора е дълбоко заспал и сега май се събужда. Така че не изпускайте това движение сега, което ще следва. Особено ако сте натрупали минуси. Така. Сега тук при евроиена сме били тук, т.е. това движение вече е приключило. И сме чакали за нагоре. За нагоре, тук имаме първа точка, тук имаме втора точка. Когато върне към алигатора така трета точка, няма проблем, въпреки че по-дълбоко малко влезнал. И от тук до тук, да кажем, че ще затворим на 40 пипса някъде сега тук. Но аз няма да пиша, защото тук е дългото. Но да кажем, че сега е това положение. И няма да пишем резултат. Австралия е. Били сме тук. Сега сме тук. Чакали сме за нагоре. Получила се работата май, като втора точка. Не, то няма пробив. Тук. Ето тук ще е втора точка. Трета точка. Така. И добре. Добре изглежда. Първо е тук ще имаме 5 по 40 и последната сделка още няма да се знае. Стопа ще кажем тук. Ще го местим по синята линия. Значи 5 по 4 по 40 при Австралия иена. 4 по 40, виждате, преди това не е имало резултат тук. Окей. Австралия, Канада. Какво е това сега? Защо се появи? Защо? Австралия, Канада. Остава с Австралия, Канада. Чакали сме за нагоре. Нагоре дошла първа точка. Имаме пробив. Втора и трета. Така. След това е дошла една по-дълбока трета.
която ми изтегвала малко. Но това е за сега, нищо повече. Няма нищо повече. Ще чакам. Стопа е ясно, той е на 40 пипса под тази точка. Той е бил на 40 пипса под тази и така го държал. Ако искате, пък го държите под тази. Не се тая, но аз мисля, че трябва да се премести малко. Както и да, ще видим. Такова нещо, не сме го коментирали до сега, как действаме. Аз действам по другите нива, но сега ще го проследим другия път заедно. Така, от тук сме заложили били нещата и сме чакали. Обаче са дошли 4 свещи, които не докосват навигатора. Даже 5. И тези сделки са отпаднали. Обаче пък сме тръгнали нагоре и са се появили втора и трета точка. Тук, така. И тук нещо, нали се е получило, 41 пипса са дошли. И сега това е дилемата. Да затваряме ли тук 40 пипса по 5, по 4 или да не затваряме. А хубаво е да се затваря на 40 пипса. Ще ви издам още една голяма тайна. Или да не ви я издавам. Хайде, няма за това да говорим, не за друго, защото ще ви наведе на други мисли. Ще кажем, че тук е минус, защото тук няма 40 пипса и просто е станало минус. Минус е бил на 80 плюс 40, 120 пипса. Ето тук е ударен и то всъщност да, на минус 120 пипса ще запишем на Евро Австралия по 5. Минус 5 по 120. Големи минуси тази вечер. Това е така, защото предстоят хубави движения. От тук нагоре е това. Въпреки, че вижте колко хубаво цената е дошла с 50 пипса нагоре. Но хайде, това ще го помислим как да го изчистим такива ситуации. Но нищо сега. Трябва да има минуси. Тук нещата са били ето така. Би трябвало да сте си пуснали сделките и да така, и да сте взели тук 40 по 5 и след това 3 по 40, 60 и последната сделка ще чака. Стопа по нея в момента примерно е тук. Значи 40, 3 по 40, 60. При същото това е в Австралия. 3 по 40 плюс 60. Добре, говорили сме, че дори да няма фрактал, това е просто много близо тук и затова, щом се е върнало към навигатора, тук имаме фрактал, действаме. Така, Евроканада. Били сме тук. И какво? Тук сме чакали за надолу, даже сме прибрали. Тук е ни 40, пък 60 и след това 80. 80 и минус 30, кажем. Ето ги тези 80. Даже сме ги писали, сега да не ги пишем пак. И едни минус 30 от последната сделка. И от тук нагоре може да пуснете сделка. Пак, нали, внимавайте, не е дълбоко, обаче разстоянието между първа и втора точка е доста голямо. И пускане на сделка тук е малко, нали, такова обнесено. Но както и да е, тук стопа е, нали, сравнително голям, значи имаме 40 пипса по-надолу тук, значи 30 плюс 40 е 70. И тук ще бъдем на минус 5. Значи минус 5 по 70. И така голям минус отива. И след това сега за надолу пак, нали, но можем хубаво да го направим, но ето тук е имало фрактал. Когато тази свещ е затворила, имало е фрактал. И ако сме го хванали, добре. Но аз ще кажа, че не сме го хванали, но тази печалба отива. Нали? Така че да не я пишем. И накрая златото. Златото сме били тук и сме чакали за надолу и още. Ай сега тук, даже в предишния период, имаме затваряне.
под синята линия и вероятно ето тук ще се появи един фрактал с втора точка и за трета ще чакаме евентуално да дойде и за нея. Така че това е, тази седмица сме на минус в тази стратегия. Тук производството няма нищо, я да напишем сумата каква е. Тук сумата е малки такива резултати предишните две седмици, тази е един сравнително голям минус. Може би това е най-големия минус, а не, тук имаме един по-голям такъв и един като него. Тук да видим преди това като положението. Ето тук да кажем, защото преди това теглихме чертата. Да, има ето тук едни два големи минуса си ги спомням. Че бяха. И след това вижте колко добри резултати идват веднага хубави. Както и тук. Така че ще се надяваме и сега да дойдат хубави резултати след тия два големи минуса. Тоест този един голям минус. Нищо няма да идва нов голям минус. Златото от 3 седмици не ни е давало резултат. Но като цяло златото дава добри резултати. Виждате тук. Рядко има минус и ето този е най-големия, който виждам. Ами това е. Тази стратегия просто понякога трябва да дава и минуси. Не може само плюсове. Въпроси не виждам. Да, добре. Ще коментирам. Сега ще видя само какво точно да коментирам. От групата какво имаме? Това ли? Ами, това е търговски хаос. Тук исках да ви покажа, но сега, може би в следващия път. Една сметка тук с 100 долара, с... Може да видите как за няколко дена, буквално за 3-4 търговски дни или 5, да кажем с днес, може би е 5-я, се правят 20-30% без особени напрягания. Но тук колежката какво казва? Тя очаква сел. Добре, ама ние да си вземем бая, после ще правим и сел. Така, на H4 глава. Да, това е интересно. Хайде да видим тази ситуация. Припомням да в момента има много интересна ситуация, да. Малко бавно зареди, но ето го. Значи има много интересна ситуация. Припомням да тук имаме едно сериозно на ниво на подкрепа на по-големите графики. На дневна се чертае нещо като глава и рамене, нещо като разширяващ триъгълник. Хайде да го начертаем, да видим как изглежда това чудо. Нали, ако е разширяваш триъгълник, нещо такова. И тук сега не знам как ще вземем първа точка обаче, но първа точка тя не е толкова важна. Въпросът е, че ето това е. Сега, ако е разширяваш триъгълник, то е за нагоре. И трябва да има едно извъртане, ето тук. Това извъртане ще направи нещо като глава и рамене. Ето така, нали ще бъде шията. И ще станат едни глава и рамене с едно раздвоено първо рамо. И едно разминаване тук в шията. Някакво извъртане такова се получи. Това е единия вариант. Другия вариант е просто тренда надолу да си положи. Имаме и конвергенция. Тук какво имаме? И тук имаме конвергенция. Сега на 4 часа пък имаме глава и рамене за надолу, която се оформя. Силно, линията на шията е една силна подкрепа. И ако пробие, пък ще търкуваме за надолу, както каза колежката. На 1 час е това. Все още нищо. Имаме тук пробив на тази линия на дневна графика, която тя не е точно поставена. Тя тук да не знам защо е поставена. Тя тая линия, тя ето тук трябва да бъде. Така че ще чакаме. Основната линия на 4 часа ето тук, която или тук, може би по-скоро тук.
така, която се явява шия на глава и рамене. Да, главата е раздвоена или както един колега се беше изразил, рошева глава. Но рошева не рошева, глава си е. Това е. Така че това ще е интересно тук. Кое ще сработи? Добре, а това е друго, има ли в тук да коментираме? Ами май няма друго. А, тук имаше нещо. А, има изчезна. Къде? А, ето тук. Йената, глава и рамене на H1. Хайде да го видим. Това е съвсем отскоро. Йената. На H1. Да, това рамо е малко маломерно, но мисля, че може. Може, ето така, примерно, да се вземе. Може би тук... Не. Ами така ще е. Малко това рамо е малко кофти. Тук е така ли ще е, как ще е, не знам. После ще си покаже, но да, глава е рамене. Другия вариант обаче, понякога така става, нещо така да се получи. Тук, т.е. тук да дойде едно рамо, това какво е йената. Напълно възможно не да бъде и така. Но може, може да се изтъргува и така. Ще видим как ще даде. Като цел в този случай ще бъде ето така. То почти е изпълнено. Но входа е лош, ако тук ще влизаме, входа е кофти. Знаете така може да се вземе. Да, ами добре. Добре. Като цяло аз съм настроен тук за надолу, но... Тук пък на хаос и бавилятор имаме за нагоре ситуация сега. Тя още не се е проявила. Това е... това е тук диамант. На 4 часа диамант. Който също не се е проявил. Т.е. няма вход по него. Това, ако е флаг, ще бъде супер. За нагоре. Нещо така. За сега. Но още не знаем. Още не знаем. За сега този диамант изглежда така. Ще търсим пробив. На дневна имаме конвергенция, която сега някой казва, че това е първи надрец. Възможно е. Аз също мисля, че това е първи надрец, но си мисля, че по-добре да стигнем пък до тук и тогава ще бъде най-най-хубаво. И тук имаме още малко да довършим ето тук от клина втората част. Не, то даже е първата част. Да, първата част от клина. А то тя е довършена още тук. Да. Е, тогава. Тогава може и да не слизаме до тая линия. Да, ето като почти сме слезнали пак. Но, да. Не, ще видим, ще видим, но то ще си покаже. То тук е така нарисувано хубаво, че ще си покаже какво да очакваме. Сега тук на дневна графика, прямо ще бъде в реда на нещата да слезе, но и още до някъде и тогава да обърне както трябва и с някаква обръщаща фигура на дневна. Защото на дневна нямаме. И тогава този диамант, може би, или няма да сработи, или ще има едно слизане така по-рязко, така че да изпълним главата и раменете на колегата. Тук ще видим, ако пък е другия случай, който е за главата и раменете, тогава то шията да е тук. Тогава тук още едно рамо трябва да се начертая, но то още го няма, но и да не разсъждаваме така, да нахвърляме каруцата пред кон. Това е за днес, друго няма какво да коментирам. Успешен трейдинг и успешно завършване на търговската седмица. Ще се чуем пак другата седмица.
живот и здраве. Чао, приятна вечер!